геймъри, приятели! Аз съм геймърката и днес ще играем на Five Nights at Freddy's 1. Този път втора нощ. Готови ли сте да започваме? Така, на първата нощ мисля, че се изложих достатъчно. Мисля този път да се излага. И готови ли сте за Чика, Фокси и готови. 1, 2, 3, старт! Нощ втора, 12 часа и аз ви обещавам, че ще я мина. Аз заклевам ви се. Малко, но ми е, не знам, запушен. Малко съжалявам. Искате ли малко рафълс? Аз имам и би го споделила с всички ви. Да. Кой иска рафълс? Не, шегувам се, няма как да ви го подам през екрана, нали? Нали? Няма как да... Иначе бива. Имаше как. Да, Бони веднага ми слезе. О, Бони, толкова спомни с Бони от първо. Вече го ме изпомня. Какво ще ви каже нашия добър приятел? Hello? Да, здрасти. Well, if you're hearing this and you made it to day 2, congrats. I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses. It might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in the proper place, you know. Interestingly enough, Freddy himself doesn't come on stage very often. Freddy becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right? I also want to emphasize the importance of using your door lights. There are blind spots in your camera view, and those blind spots happen to be right outside your doors. So if you can't find something or someone on your cameras, be sure to check the door light. You might only have a few seconds to react. Not that you would be in any danger, of course. I'm not implying that. Also, check on the curtain in Pirate Cove from time to time. The character in there seems unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time. I guess he doesn't like being watched. I don't know. Anyway, I'm sure you have everything under control. Talk to you soon. Само това ли ще ми кажеш? Само това. Аз вече съм готова за втора нощ, така е? Не да ми го ядеш. Не се обиж да говорите, ама... Сега, ти ми беше казал нещо по-смислено. Папи, суни, айде. Фокс Пират. Готови ли сте за Фокс Пират? Ами не знам дали сте готови. Бони и Фреди са въртовръзки. Чика. Ама тия, не знаете ли се носят панталони, примерно, и блузи. Знам, че са роботи, ама сега това хич не ги извинява. Чика само с някакво наметало, тук да им прикрива, да не казвам какво. Погледнете ги само. Това какво е, гащи или за какво са? Напред. Знам, че са работи, няма какво да крият, ама все пак. Нали? Ау, майко. Така. Стегнато. 2 часа. Нещо не ми намирисва на добре. Батерията тука. Ако скоро не стане 3 часа, майче се молим на края. Айде. 1, 2, 3. 3, 2, 1, 3. Не искам 6, просто искам 3. Защото ще стане лошо. Ако не стане 3. Да, ако
стане много лошо. Хайде! Прочу! Къде се загуби, бе? Болно пристъпване. Скъпи съм, че амбиция иска. А, не? Не болно. Прости стъпки. Тук е някакви... Не, аз оставам удивена. Капони не е мъртъл. Добре, какво става, бе? Какво става? Супер. Да, супер 50%. Направо сме мъртви. Аз се извинявам, ако ще загубя. Ще откъсна главата, ако дойдеш пак. Много често започвам да идваш. Не това да ме харесва. Преди да не сме на улицата сега. Айде, моля се, чика. Айде, не и ти. Ти си ми приятел. Това е най-добрата. Аз разчитам на теб. Аз разчитам на теб, си ти момиче. 21%. Ще я узнам. Ама какво? Казах, че разчитах на теб. Ти развали нашето приятелство, чика. Край. Ти го развали. Да, на теб говоря. Ти го развали. Сега искаш да се поправиш, така ли? Ама какво? Бе, прощавам ти. Прощавам ти, Леси. Обичаме ли се пак? Най-добре приятелка за винаги! Там. Ти май пак искаш да ти се разсърда. Казах, че те прощавам. Това не те извинява. Не те извинява. Защото ако първият път го направи. Ако втория път го направиш, третия ще е фатален. И ние ще се мразим. Добре, имаш още 2 шанса, чика. Така, минах я. И се чувствам перфектно. Така.
Без трети дощ. Без трети дощ. Без трети дощ. Аз пак се разлигавих. Не, това чувство ме обглъща. Поглъща. Айде. Остави да си хапна. Това, че на теб не мога да ти дам, не означава, че аз не мога да ям. Съжалявам, чика. Добре. Да. Това беше от мен. Надявам се този клип също да ви е харесал. Дайте му на палче нагоре, подкрепяйте ме така. И до скоро!